пред последните няколко месеца потоците от бежански вълни, които преминават през територията на област Стара Загора, се завиши. Затова свиках този областен съвет, на който присъстваха представители на различните институции. Наистина този факт, който ви казах преди малко, е обезпокоителен с бежанската вълна и създава редица предпоставки за възникване на нежелателни ситуации, които застрашават преди всичко сигурността на гражданите. Говоря за конкретност в област Стара Загора. Както знаете, на нашата област в Стара Загора има редица обекти, които са с национално значение. От критичната инфраструктура, от големите предприятия в енергетиката, и тяхната защита е първостепенна задача, както и защитата на населението. За 2014 година чужденци с хуманитарен статут са били 237 регистрирани и със статут на бежанец 554. До настоящия момент за 2015 година чужденците с хуманитарен статут са 12 и 208 са с статут на бежанец. За миналата година са били установени на територията на областта 35 незаконно пребиваващи чужденци, като правя само едно уточнение, че като незаконно пребиваващи те са установени транзитно преминаващи от тук, а не транзит настанени някъде. И 11 от тях са били законно влезнали в страната, но са останали след изтичане на разрешения срок, т.е. вече са в статуса на незаконно пребиваващи. До настоящия момент през 2015 са установени 46 незаконно пребиваващи чужденци на територията, от които двама са влезли законно в страната, но са останали след изтичане на разрешеният им срок, а останалите 44 са преминали незаконно границата. Към настоящия момент като цяло областта е спокойна по отношение на проблема с бежанците все още.